конкурси, състезания с младите лекари, посветени на интердисциплинарни теми, възникна спонтанно тук в Хасково преди 10 години. Сред първите съмишленици, които прегърнаха тази идея, трябва с благодарност в тези юбилейни дни да отбележим имената на доцент доктор Мазгалов, доктор Иван Марков, професор Юрий Белов, по реда на включването им, доктор Кукаличев, доктор Георги Арнаудов, доктор Анастас Попов. С този екип, към който в последствие като консултанти с желание се включиха професорите Георги Костурков и Йордан Енчулев, беше проведено първото окръжно състезание най-добър млад медик Хасково 82, посветено на шока. Интересът към това начинание се оказа до толкова голям, че поканените колеги гости от другите окръзи, от Министерството на народно здраве, от Медицинска академия и профсъюза предложиха на министърът и през 1984 година на същата тема шок се проведе първият вече национален интердисциплинарен конкурс състезание най-добър млад медик. Анализът на резултатите от този конкурс беше до такава степен окуражаващ, че даде основание на Медицинска академия през следващата година да създаде на обществени начала факултет за повишаване квалификацията на младите медицински кадри. На него беше поставена задача да подготвя единни национални планове и програми за повишаване квалификацията и актуализиране познанията на младите медици по кардинални интердисциплинарни проблеми от медицинската наука и практика. На него беше поставена и втора задача – да доразработва и внедрява нови методологии за масово и ефективно повишаване квалификацията без откъсване от работа, както и да създава системи за специализирана оценка на участите в нея. В изпълнение на тази задача факултетът провежда сега петият си национален конкурс за млади лекари, след един за стоматолози и друг за млади фармацевти. Още след първият национален конкурс възникна деликатният проблем за участието в тези състезания и на младите лекари от висшите учебни заведения и институти. От една страна, не беше достатъчно създаване възможности за професионална и социална просперитет само за младите лекари от здравната мрежа, а от друга, звучеше обезкуражаващо за лекаря от селския здравен участък да се състезава на една и съща тема, за един и същ приз с асистента от Висшия медицински институт. Въпросът беше решен посредством организиране едновременно и на младежки симпозиум, третиращ проблемите, на които съответната учебна година е посветен и конкурсът състезание млад медик. По такъв начин факултетът осигуряваше възможност на младите лекари от здравната мрежа да актуализират познанията си и изявят професионалното си усъвършенстване в конкурса, а работещите в висшите медицински заведения да демонстрират своите научни постижения в областта на същата тематика. За да бъдат възможностите за просперитет подобни, провежданите от факултета младежки симпозиуми също имат състезателен характер. Съобщенията и докладите се оценяват от националното жури и най-добрите се предлагат за награда. Разбира се, вратите на симпозиумите бяха широко отворени и за младите колеги с научни интереси от мрежата по здравеопазване. Не ни стигнаха само сили да създадем звено, което да обучава специализанти на факултета и в методологията на научното проучване, но идеята за общонационална каскадна разработка, която ще обедини усилията и на двата потока върху единен интердисциплинарен проблем, е жива.
И може би на следващия симпозиум тук ще се докладва научно съобщение, в което за отбелязване имената на съавторите и местоработата им ще е необходимо отпечатване на малка брошура. Позволете ми с тези думи, адресирани към бъдещето, да открия третият национален интердисциплинарен младежки симпозиум Хасково 91 по проблема ранна диагностика на най-разпространените онкологични заболявания. По време на пленарното заседание бяха изнесени обзорни лекции по проблема за качеството при изграждането на онкологичната диагноза от професор Марин Мушмов. По профилактиката и ранната диагноза на колоректалния карцином говори професор Злати Дудунков. Същата тема, но за рака на женските полови органи, обсъди професор Антон Карагьозов. Заключителна лекция върху онкологичния проблем в съвременното общество представи професор Иван Черноземски. В следващите часове, разпределени тематично в 3 секции, младите лекари от висшите медицински заведения и институти от страната, оценявани от националното жури, представиха 37 съобщения и научно-практически разработки. След завършване на младежкия симпозиум започна заключителният публичен кръг на конкурса Млад медик. На него присъстваха всички състезатели, участници в симпозиума и много гости. Представени бяха 6 финалисти, без да се съобщават предварително резултатите от досегашните им оценки, за да не се влияе журито, председателствано от професор Марин Мушмов. Съгласно регламента, всеки състезател трябваше да отговори най-напред на изтегления по жребий теоретичен въпрос от конспекта, като за 3 минути изтъкне най-същественото в него. В края на всеки отговор журито даваше оценка, която се представяше на таблото. При оценки под отличен, членовете от журито бяха длъжни да я обяснят пред аудиторията. По същия начин, в следващия тур състезателите решаваха практическа задача, съдържанието на която беше прочитано и по микрофона, за да може върху нея да коментират и младите лекари в залата. След провеждането на този последен тур на таблото бяха нанесени и оценките от предхождащите анонимни кръгове. Така контролната комисия изчисли сборните резултати и представи окончателната класация на първенците.
първо място беше класиран доктор Янчо Делчев, ординатор от диспансер за онкологични заболявания в Разград. Освен званието лауреат, той получи диплома покана за специализация в Швейцария, която му беше връчена от господин Жерал Делез от посолството на Швейцария в София. Второто лауреатско място зае доктор Пламен Дочев, ординатор от Обединена районна болница Габрово. Той беше награден с покана за специализация в Великобритания, за която поздравление му поднесе лично директора на Британския съвет в България, господин Дейвид Стоулкс. Третата лауреатка, доктор Малинка Христова, ординатор в Общинска болница Тетевен, беше наградена със специализация в чужбина по линията на Световната здравна организация. За отлично представяне извънредна парична награда беше връчена от Министерството на здравеопазването и на доктор Ружа Андреева, ординатор от Обединена районна болница Враца, класирана на 4-то място. С парични награди бяха отбелязани авторите на 3 най-добри научни съобщения, представени на младежкия симпозиум. За заключително слово и обявяване темата за следващата учебна година думата беше дадена на декана на факултета професор Петкан Проданов.